Здравейте, аз съм четвърти курс софтуер инженерство в фирма Кампело и ще ви представя една малко по-непозната тема, която е за използване на свободни асемблери и ще разкритаме традиционните начини за програмиране на Arduino, поддържаните от асембър архитектури и два типа такива свободни асембри, които всеки може да ползва. От традиционните начини за програмиране на Arduino са чрез C++ Director, на C или на MicroPython. Нетрадиционният начин, който сега ще видим, е това, че имаме за различните архитектури на Instruction Set-а, като например x86, което е на нашите компютри, и ARM, които са нашите телефони. На x86 може да използвам на ASM, което е свободен асембър, и MASM, което е не Microsoft асембър, който може да се ползва inline. Ще разкритаме GNU асембър и AVR асембър. Когато покренем дейташита на Atmel 328P, ние виждаме, че е риск базиран, т.е. ние може да използвам GNU асембър. GNU асембър е част от GNU проекта и е част от Primitives пакета. AVR асембър се използва, за да може да имаме да покрием повече устройства, когато програмираме на асембър. Ето тук два примера. Първият пример е на такъв начален сектор текст. Имаме функция main, след което в първия регистър записваме тройка, във втория регистър записваме четворка и ги събираме, след което с BXLR виждаме резултата от нашата програма. И вторият пример е за използване на if, т.е. имаме тук на един ред compare R0, R1 и след това чрез branch equal или branch greater or equal ние джимпваме към различните етикети, които в себе си съдържат различна логика. След което най-накрая имаме пак изпълнение, виждаме какво сме направили в нашата програма. Тук имаме AVR Brink примера, който е пример за използване на AVR Assembler, чрез който можем да покрием повече устройства. Arduino платката е само за удобство, ако искаме да си направим сами нещата, можем да използваме breadboard. И най-накрая имаше демо на това събитие, за което говорих. Така, благодаря.